paix. Là, j'écoute tout. Il y a plus un celui de Metz et Arnaud. Là, je me suis sabral. Tu vas être ici. Apakas, nous sommes poètes, non. Днес сме се събрали, за да споделим моите емоции, така както съм ги усетил, така както съм ги преживял, за да може те да достигнат до вас и всеки да намери нещо свое в тези стихчета. Тези, които идват за първи път, аз виждам нови лица, ще видят това как се случва празника при нас. Това, което ще се случи днес, е, че ще представим стихчета от цялата трилогия, а именно от първата книга «Любов една», от втората «Любов единствена» и от третата «Любов вечна» и «Любов единствена». Като, освен всичко друго, ще видите един страхотни актьори, един страхотен музикант и две стихчета от следващата. Сега е Деси. Сега съм аз. Да, аз наистина съм много щастлива, че съм отново тук и че вече месец съм част от тези събития, изпълнени с емоции, блясък, незабравими спомени. За мен всяка такава среща е един истински оазис от любов в морето на забързаното ежедневие. И всеки път си тръгвам от тях заредена с нова надежда и вяра в любовта. Наистина, наистина. Добре. Имаше дискусия, днес ли е деня на равноденствието или не, но при всички случаи честита първа пролет на нас. О, да. Вече е честита първа пролет. Да. Явно това е трябвало да бъде нашият... Той и часа е този всъщност. А и днес е обявен ден на щастието. Отгоре на всичко и ден на щастието, така че... Който е щастлив... Днес е 20-я ден на щастието. Много хубаво. Който е щастлив, той или си го има, или си го няма. Така че честито на всички, които празнуват днес. Браво съм. Сега пак е Деси. Сега пак съм аз. Мерси. Днес за пореден път сред нас са няколко двама мои любими колеги, блестящи актьори. Деляна Хаджиянкова и Божидар Попчев, с които ще прочетем тук стихове от трите книги на Пеню. Много скоро аз и тези мои приятели ще ви прочетем стихчета от книгите «Любов една», «Любов единствена» и «Любов вечна». Като не на последно място искам да кажа, че сме благодарни за това, че Центъра за личностно развитие Вселена е наш домакин днес и ще поканя шефката Цвета Вацкова да представи това място, на което се намираме, да каже няколко думи, къде се намираме в крайна сметка във Вселената, за да може да продължим. Добре дошли във Вселената. Къде всъщност е Центъра за личностно развитие? Разбира се, че във цялата Вселена, така се роди името на това пространство. Да, наистина, щастлива съм, че днес всички ние сме тук и случваме това, което се случва. Визията за създаване на това пространство беше, за да може всеки един от нас в забързаното ежедневие да има поне една вечер, в която да се свърже със своя творец. Дали е творец за поет, дали е творец за танц, да може да го изяви, да се свърже с него и да сътвори своята моя вселена. За мен е чест и удоволствие точно любовта да присъства в най-хубавия ден на пролетта. Първия. Пак ще кажа, че има хора, които знаят какъв е нашия сценарий, но за тези, които не знаят, по някое време между различните книжки ще си направим малка томбола, ще има награди. Като сега е момента да кажа едно голямо благодаря и на хората, които
още от самото начало на тези представения от тази година са подали ръка, били са с нас и продължават да бъдат с нас, за да може тези наши срещи да се случват по-лесно и да бъдат по-споделени. И искам да отправя специални благодарности към Верига СПА центрове Виктория СПА, салони Магама, 100 грама сладки, 1 метър шоколад, Театър София, Лодки на вода, фирма Жу, фирма Жу се занимава с пластмасови изделия, Хани Карамел. В тези наши представяния няколко винарски изби се включиха, като на първо място това беше фирма Логодаш, на миналото представяне винарска изба Стримон от Левоново, имахме възможността да опитаме техни вина. И не на последно място искам да кажа за нашите медийни партньори, списание Меню, BigBG, Любословие, HighLife и разбира се много други, които ни помагат и в интернет пространството. Благодарим на всички тях. И аз вече нямам търпение да кажем да прочетем стиховете от първата трилогия. Любов е наша. Четеме. Колеги, заповядайте. Мои любими, любими, любими приятели. Деляме и Божитар. Много стихов. Мерси. И ти. Защо? Обичам те. И знам, че ме обичаш. Затова те моля, прости. Подай ръка, с мен тръгни по пътя труден. Подай ръка и с мен бъди. Обич моя си, обич остани. Моля те, ела, подай ръка от моята ръка. Остави своето сърце, обещавам да го пази като мое от враговете на любовта. Благодаря. Още едно стихче от първата книга. Любов една. Дъжд вали, земята оросява. Сърцето, ту тъжно, ту радостно тепне. С твой образ не може, не иска да се раздели. С твоя лик обичан, живее отдавна. С искрено чувство, то по тебе плъмти, не може да го спреш и със сила. Благодарно, нежни думи, то ти шепти. Обичам те, скъпа. Обичам те, мила. Да. Желая те и купнея за теб. Душата ми от мъка се раздира и мъчи ме, не спира. Попивам жадно твоя дъх. Сега за него аз изпомням и радвам се. И съм щастлив, с надеждата очаквам и нашата нова среща. Когато ще мога да те прегърна. Миле грация, мо сеньоре! Възкликна тя с хубав глас. Как ли е възможно да не събуди той в тебе страст? Огънят в твоите очи пари ме гори. Безпомощен съм аз пред твоята власт. Прекланям се на хубостта ти дивна, купнее по всеки полът от нейната снага. Желаях я с буйна страст, но тя като че ли не знаеше това. Може би не виждаше сега как аз пред нея се прекланях непрестанно. Но как възможно бе това, като свалих цялата вселена в нейните крака. Когато... Това го няма в сценария. Когато за първи път чух тези хора да четат моите емоции, си викам, а кой го писа това? Много хубаво ми. Това добро ми е. Всъщност много се развълнувах. Сега по сценарий трябва да кажа, че всеки, който желая, може да си купи от книжката, има там в началото
това естествено е така. Можем да пием по чаша вино, разбира се. Но не на последно място, тези снимки и това видео, което правим в момента, ще може да видите в фен страницата на Любов Една. И по този начин да продължим да споделяме тези емоции от тази наша среща. И от тук нататък имаме разни предизвикателства към вас. Обаче ще ми трябва книжка. Вече не е. Да, много ми интересно. Боби, примерно. Боби, помислиш ти за любовта? Ела, дали ли получавам някое стихче, да. И ми кажи какво мислиш за любовта. Ти вече ми скара от тях, така че ще чета. Избери ми някое подходящо. Нека сам да си избере. Аз разчитам на Десина. Късмета. Кое от двете? Дали? Нали? Радостни, щастливи, с усмивка приветливи, весели, щастливи тичат, скачат и се смеят, по цял ден лодеят. Обичат се много, взаимно с голямо помежду им стои. Приветливи винаги в добро настроение, да се разделят те нямат намерение. Винаги заедно да бъдат те, да се радват непрестанно искали и за лошо не помислили. Браво! Много ти благодаря. Кой друг сега искам тази кръста по Ханя? Боби, много добра. А сега ще се боря 300. Нека. Учредителни тела. Имаме и да се първа и аз. Целият си блясък и ти. Аз ли да ти избера? Аз искам или на страница 10 стихотворение номер 7 или на страница 7 стихотворение номер 10. Твой са си и двете, значи. Да, виж на страница 10. На страница 10. Любов една. Значи по това е. Боби Шлохова е чела книжката. И в този момент, в който аз трябва да прочета Любов една, не го пипай. Не. Това е моят телефон. Така, да. Няма случайни неща. Слушай, няма. Любов една. Дано да е това любовта една. Тя е. Молих се да я търся. Това е тя. Ти няма да я дигнеш. Тя е тя. За да ви кажа на вас, че на страница номер 10 се намира стихотворение номер 7, което се казва Любов една. Това ли е тя? Не, това е тя, това е тя. Като хубаво цвете, като скромна пъпила пъпка, радва се и на нея се радва света. И малко очила. И мъже, и жени, и деца се питат, това ли е тя? Това ли е тя? Дали това е тя? Също птичка разперила, леки крила и смело стремена към дълбока синева. Така вълно сърцето трепка, когато тя го посети. Какво е тя, любовта? Може би мехата светлина в душата с това е тя. Това е тя. Любов една. Ти на шести го беше научила почти на Изус. Ма ти днес си я покани, повика я да знаеш, че те чува. Да. Тук е изписано на колко години тази жена търси любов една. Ели, дано я срещне. Благодаря. Ще я срещнеш днес и повика. Дано са не от жена. Пеню, благодаря ти, велик си. Твоята стихосбирка разтопи сърцето и душата ми. Непрекъснато плача от любов, когато чета твоите стихове. Това е нещо уникално. Благодаря. Благодаря. Не продължаваш и дам ясно си. Плача от любов, от нежност, не плача от тъга. Ван Личев, искаш и да прочетеш нещо? Аз имам ужасен глас и много зачета. Не, е верно. Ето, това си за тебе. Как ще имаш ужасен? Той е пен страхотно, това момче. Маскронът.
Той ги знае на изус. Стихотворението се казва Чувства и предполагам, че дождь ще ме разчувства. Бавно зимата идва, несигурно стъпва красивата есен. От час на час и ден след ден все по-пусто става. Няма вече радостна песен и отдавна се скри небето синьо. Само тежки облаци, уловно сиви, се гонят и бутат без спир в теб. Сега е Деси. Така ли? Да. Какво правя? Точно така. Сега е време да чуем и някои стихове от втората книга. Любов единствена. Сега да видим кой е първи. Ти. Мале, кой не си е научил урок? Верно съм аз. Любов единствена. Тече си времето, минава. Тече си то. С никого не се заиграва. Тече си, бързо отминава. След себе си само забрава, остава. Тече си времето, с никого не се съобразява. Тече си то, а на нас какво ни остава? А на нас какво ни остава и какво ни засяга? Нали любовта е красива и щастие щедро дарява. Но защо при мен друго яче винаги става? Защо когато казваш така, не мога смело да вярвам? Защо става наопаки всичко в моите скромни мечти? Сигурно в мене вината. Нещо над мене стои, не ми дава мира, сърцето гнети. Сигурно малък съм още. На любовта законите сложни не зная, сигурно много трябва да уча и зная, за да може тя и при мен да долети. Ей! Красиво дете си. Но. И аз съм малък, но пък те обичам. Момиченце, красиво си ти. И аз пораствам малко. Вече станала си девойка чаровна. Дали обичаш ти момчето, което толкова по тебе страда? Жена, мечта, за мене си ти. Дали го знаеш ти? Не знам. Но това, което имам да ти кажа, това, което искам ти да знаеш. Какво е силата на любовта? Как сърцето ме боли, когато ме разбрам, за моменти често съм останал сам. И как всяка сянка лоша за миг се изпарява, щом погледнате, прегърнате и нежни думи на любов се разнесат. Искам те с мен, до мен, с крило до моето. Орлице моя, моля те, стани, не за миг и не за два, а ден след ден, завинаги, ела и остани. Но няма да те моля ни за миг, или бъди с мен, ако искаш сам ме остави. Но не дей си мисли, ако някога дойдеш пак с невинно нежно лице, и с трепетен глас ми кажеш, моля те, прости. Искам те с мен, до мен. Орлица моя ти бъди, с крилото моето и две сърца в едно да скрепи. Така, и сега. Томбола! Всъщност подаръци ще има за всички от сърце. Като е нова година. Ми да, ма днеска нали е ден такъв. Да, на щастието. Ми да, сега всеки ли си получи номерче, когато влезна? Само по едно. По едно, да. Е, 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 е,
Поне по едно. Поне по едно. Така че сега да видим. Охо, за всички ще трябва да има сега си. Добре. Бъркай. Е, надявам се. Надявай се. Връзки. Пет, кой е номер пет? Кой е номер пет? Ако искаш, може да изтегли следващия късмисия, отново за едно шише вино. Некой друг да носи отговорността. Трябва да е жена според мен. Така ли? Може па и да се изложи. С две бутилки, какво ще правите? Това е номер едно. Номер едно, кой е номер едно? Не ви чувам по-силно. Това си жена. Извинявай. Нищо ли кое е? Е, не бе, какво ти е. Браво. Чета се. Ами това си е, който ти ще си пазиш. Да видим сега кой е следващият номер. Тишина. Номерът е... Три. Боби! А, това съм аз. Боби, много обича вино. Ето сега. Вино. Още... Аз обичам вино. За втори път печеля вино, между другото, минали път това печеля вино. И го подари. Айде да изтеглиш за една книжка, кой ще е следващият номер. Шест. А, шест. Браво. Да, това е ето си това. Ето си това номер. Така, за мен удоволствие да благодаря. Ти бъдеш тази книга. Няма да те изпитам дали си ги научил, ама... Може да може да прочиташ обаче. Може да е по-безначално. Не си ги едно номерче пускаш. Сега си притесняваме за това, че забравихме. Сега ще дадем една награда, която е направена от един добър майстор за неячия. В случая това ще е кълъв за колан, нали така се казва? Или чантичка за колан. Чантичка за колан. И печели си. И наградата печели номер 9! Аплодисменти! Браво! Ето момчето. Това е кой е 12? Не е раздадено. А, просто сме си го написали. Ето това ръчно изработено бижу е за теб. Много красиво, браво. Имаме и снимка. Да, страхотно, благодаря много. А това е майсторът, който я е направил. Да, благодаря много. Майстор кожар, майстор плъсти. Също така е пазител на традициите. Сте ги една номерче. В този грипен сезон. Седем. Аз съм седем. Вие получавате едно друго изделие на Мариета Неткова. Помислих си го. Сериозно? Да. Така че, заповядай. Благодаря много. Мерси много. Благодаря. И да видим кой ще бъде следващия. Последният предмет от тази томбола ще бъде отново една книжка. Сега нашата лична пауза, наречена томбола, и аз ще разкоча малко сценария. Добре. И ще кажа, че тези, които желаят да се включат в конкурса, който анонсирахме на 6 февруари, който е за име на новата книжка, която ще се издаде по някое време, защото те стихчета вече са написани, може да участва с предложение на имейла, който е lovelan.com.au
като този имейл го има на фен страницата на Любов Една, като наградата там е, меко казано, съблазнителна, защото е един ваучер на стойност 1000 лева за процедури в СПА центрове Виктория СПА. Тук нататък това, което трябва да направим, е да четем стихове от книга трета Любов вечна. Хайде, мои любими, така, блестящи, феноменални актьори. И се пада на мен да започна. Нали така? Да. Да не върхме нещо. Път. А сега на къде? Може би почуди се ти. Тръгна сърцето. Погледнах те и усмихнах се нежно. Погледнах те смисъл и казах: обичаме се и аз, и ти го знаем. Няма въпрос на къде да вървим, защото към мене пътя е само един. Тук съм аз и тебе чакам. Небето търсиш мен, на земята ме намираш. Тук съм, тебе чакам. В мислите и в мечтите смели търсиш ме, намираш ме в едно, душите ми се слели. Напред ръце протягаш и търсиш нежен догвир. Отзад, зад теб прегръдка нежна, хващам те. И сливат се тела и мисли в едно. Тук и твой съм. Любов вечна. Любов, която се случва веднъж. Любов, която се случва завинаги. Ще помня, че това е тя. Любовта, която се случва веднъж в живота. Ще стоя на пътя, който води към нея. Ще стоя на пътя, който води към теб. Ще стоя аз там, дори да има бури и прегради, защото знам, това е моят път. Ще те прекръщам с нежност. Ако трябва, ще говоря. Ако трябва, и с шепот ще кръщя. И търпение ще имам всичкото на света, защото знам, това е тя. Това е любовта. Прегърни ме сега. Прегърни любовта, прегърни ме с нежност, прегърни ме с търпение, защото знам, това е тя, това е любовта. Синя луна, и слушаш ме и гледаш. Какво си мислиш? Не знам. Не знам, ти ще ми кажеш. Докато ми кажеш, аз няма да съм сам. Ще бъда с теб и днес, и сега, и в деня, и нощта. И така, след синята луна, се гушна в мене ти, гушна се и заспа. Обещавам никога да не забравям, че това е любов, която се случва веднъж в живота. И винаги да знам, с дъното на душата си, че без значение какви предизвикателства ще ни разделят, винаги ще намерим път един към друг. Обещавам да ти помагам, за да заобичаш живота, да го прегърне с нежност и да имам търпението, което любовта изисква. Да говоря, когато думите са нужни, и да споделям мълчанието, когато не са. И да живея с топлината на сърцето ти и винаги да го наричам мой дом. Сега в нашия скромен сценарий, това, което съм си записал да направя, да ви представя Иван Анастасов. Защото той е наш специален гост днес, за първи път се включва в нашите представяния.
Но това, което ще направим сега е, че ще му дадем сцената, за да може той да ни посвири, така както той може, с няколко от неговите вдъхновения за тази вечер, след което ще продължим отново. Благодаря. Благодаря на всички, поздравявам всички гости днес и най-вече нашия вдъхновител с неговата невероятна лирика, невероятни стихотворения, така че поздравявам всички. Се забавлявам и реших да направя точно едно парче, което е свързано за забавление. Поздрав пак за всички!
Rosie is never left for you to feel. Shake your ass to over here and I'll scream. I'm a burning energy of everything I used to be. You're like a melody, my dear. So come on, let me entertain you. So come on, let me entertain you. Not to show for you to die. So grab yourself an alibi. Hell knows you might have lied most hell. Separate your right from wrong. Come and sing a different song. The candles also don't belong. Oh, share. So come on, let me entertain you. So come on, let me entertain you. Look me up in the yellow pages. I'll be rock of age. Baby, baby, baby. But the people fell asleep. The dew is wet, but the grass is sweet, my dear. So come on, let me entertain you. So come on, let me entertain you. Come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on. Come on, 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 come on. Ами не, мой авторски няма да правя днеска да не се промотирам. И сега едно парче специално за всички дами, които са романтични, разбира се, ако не са романтични, не за тях. Я не справа ли ме ли? Е, и просто се наслаждавате на поздрав. Nunca pude imaginar que por beso tú llegaras a cambiar así mi vida. Con fe me transformó mi pensamiento y tu pensamiento. Arrepentí de descansar con tu regalo y mi encuentro se venía a la gloria. El creer sin parar de sus sueños me volveré. Para
azúcar e el amor. Тук пише, че е хубаво, но аз мога да кажа, че не е хубаво, е страхотно и невероятно, когато някой, както моите гости, пресъздаваха тези емоции, които аз искам да ви предам. Благодаря сърдечно на Деси Моралес. И аз. Деляна, Хаджи Янкова, Божидар Попчев, и понеже той, освен че е един страхотен актьор, е безкрайно, как да кажем, стеснителен, може би. И това, което сега трябва да кажа на всички, че на 30 март в клуб на хорото, той ще има представление, на което аз с нетърпение очаквам да отида. Не всички сте поканени. И ще се радвам да бъда твой гост. Добре. На последно място благодарности към Иван Анастасов. Браво! Аз благодаря. А неговите изпълнения ще продължат. Това, което трябва да кажа сега е, че на 6 февруари стартирахме всички заедно, обявих един конкурс, който ще е за име на четвъртата книжка, за която стиховете вече са готови. Да кажа на мой си език емоциите, които искам да ви предам, които в момента съм приготвил. Като конкурсът ще събира предложение до 20 август. Като журито, което ще реши кое ще бъде името за следващата книжка, е в състав в мое лице Елио Иванов, Виктория Кисаровска, собственик на Верига СПА центрове Виктория СПА. Следващия член на журито е Биляна Тодорова от 1 метър шоколад. Следват още дами Антония Стефанова, Анета Петкова, журналист, прословутата Валя Балканска, носител на наградата Пазител на традициите за 2012 година, и не на последно място Деси Феникиджиева, актриса. Като всички ние ще имаме задачата да изберем името на следващата книжка, като, както вече обеве казах, наградата е симпатична, а именно ваучер за 1000 лева симпатична от Верига СПА центрове Виктория СПА, предоставени от Виктория Кисаровска, която е член на журито. И аз мога да участвам, нали? За тая награда... Да, и няма ограничения с колко заглавия ще участва всеки. Пови участвам. Така че сега това е, което има да кажа. Това, което вече няколко представения правя, е... Споделям няколко от стихчетата, които ще бъдат в тази четвърта книжка. И сега ще споделя две. Едното се казва «Навсякъде». Ти си навсякъде с мен. В дълбока нощ и в най-сияния ден. Ти си с мен, а когато те няма, спомена не може да бъде заличен. С мен си ти, чувствам се благословен. Казваш, че тръгваш, аз съм сумен. Но няма да водя разговор безглавен. Ти си навсякъде с мен. Пак тръгваш. Поглед оставил въглен. Озарен или озадачен. Ти си с мен, чувствам се окрилен. От твоята власт съм пленен. Бъди с мен и пак, и в нощ, и в ден. Аз с теб ще бъда до седмия ден. И още едно. Леден огън. Ледено сърце имаш ти, ледено,
но мен изгори. Оплетето блести, но бавно, бавно то ще се стопи. Огън в ушата ми бунти. Този лед няма шанс да издържи. Този лед ще се разтопи. Лед не ще остане, помни. Бавно сега ме прегърни. Моето сърце усети. Моето сърце вземи. Това живот и здраве ще бъде част от емоциите, които ще съставляват следващата книжка. Сега бих искала да ви благодаря, че бяхте отново тук с нас и споделихте тези прекрасни емоции, написани от Пеню, прочетени от моите колеги. Благодаря ви. И сега ще дадем мястото на сцената е твое. Благодаря ви. Сега е време за снимки, автографи с автори. И малко вино, ако може. И вино, естествено. Вино! Какво казах? Я са ела ти посред четиримата и после искам да помисля. Помогли си. Проверка почти. Благодаря. Красиво.